Припукай го, Дачо. Гръмни го. Има и манивела, ако ти се рица. Миро има каска, бе. Моля да си я сложиш. Да не му е... Ама тук да му я оставим така. Я чакай да му я занесем. Занеси му, да. Занеси му. Ще я слагаш ли? Не. Мирка, я си вземи каската. Па мой да се мушне, ама мислим, че и отгоре ще стане. Не, дядо там да бе. Тук бе, добре. Да папе, пуска ли му си ли не? Не. Ще малко да загреят. Давай по мене леко. Айде, поделя. Само да не минеш през реката. Давай. Давай газда. Давай малко нагоре, давай нагоре. Иди. Танка. Давай нагоре, докъде можеш. Все едно не си спирал да караш, бе. Батко, така ми се кара, че напред сега много ми се докара. Все едно не си спирал. Много ми се кара, човек. Майшко, ме ме махата покараме. Човек, този мотор много ми харесва, бе. Това мотор много ми харесва. Много е мазен. Им чуш, че съм роден за КТМ, канто. Много е мазен, да. Много ми харесва КТМ. По-лесно се кара. Много ми харесва. Ема това си ендуро, няма какво.
Много ми харесва. Ето му направо. Ято! Баси майката! Викаш, аресва ти, какви са тия бати трико с предната гума спира. Много ми харесва мотор. Викаш, легат ти. Много ми харесва. Легат ти. Много ми харесва. Ято. Дай по пътя тук. Няма смисъл тук. Че не се види какво е надолу. Дай си по пътя. Давай надолу! Че ти е мерак, ама тури каска! Тури каска, па тогава би! Тук не е стръмно. Само си го изпра и тогава пускай надолу. Да те не завали. Занеси го. Ей това, Данчо!
Викаш, лега ти катемо. Много ми лягаш. То си личи, все едно не си спирал да караш, бе. А? Все едно не си спирал да караш. Право ме очуди. Ти на първа ли си го пиеш, тук на втора? Втора. Втора, да. Ако искаш... Дай да бием, ако искаш нагоре. Ама трябва да вземеш каска, да не вземе да паднеш. Няма, ще му го връщам, ще Добре, давай да му го връщаме. Давай да. Няма да стане. Да, че нямаш екипировка. Да. Ай, все пак Ще спреме, там до масите ще ги спреме. до масата, добре. Трябва последно да хваме един път догоре и ще се вършим, хайде. Кога не бе карали с тебе? Тук не съм идвал. Тук не съм идвал. А? Аз снимам с камерата. Снимал ли си? Снимам всичко. Добре. Ей, баси. Доживееме. Кога не беме карали заедно с тебе? Отскоро с Ямахите. Айде! Бате Данчо! Така ти викат, бат Данчо.